Уважаеми господин Тодоров, уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, Ваше високо преосвещенство, уважаеми колеги народни представители, уважаема госпожо областен управител, уважаеми жители и гости на Стара Загора, скъпи сънародници, град нямаше вече. То беше само един куп развалини. От страшни, по-страшни. Така свидетели описват събитията, последвали победата на османските войски в битката за Стара Загора през юли 1877 година. Пожарища, плескосани къщи, безчинства и смърт. Избити са над 14 000 души, не успели да се изтеглят на време от града. И хиляди други, поругани, ограбени и продадени в робство. Безмилостен втори батак. Варварство с мащабите на библейския апокалипсис в един град, в който врагът не остава камък върху камък. Вашия град, Стара Загора. В кръговрата на всекидневието ние рядко се спираме, за да отправим молитва за душите на жертвите. И обикновено не се събираме да говорим за онези жестоки дни, освен на днешната дата. Но те са оставили дълбоки и болезнени белези в паметта на потомството. Останали са закодирани в гена на оцелелите и на свидетелите. Видимите следи от погрома са отдавна погребани. Дълбоко в земята са заровени отломките. Няма е миризмата на кръв и барут. Но над болката и ужаса, когато си припомняме погрома, тук винаги се долавя вечно живата гордост от бойното кръщение на младото българско опълчение. От изумителната им самоотверженост, от спасеното от плен в касапницата знаме, самарското знаме, под което оброени дни опълченците ще застанат на шипка и ще променят историята завинаги. Ще минат години и тази бъдеща българска армия ще каже: ние сме потомци на славните защитници на Стара Загора. С тези пророчески думи на генерал Гурко опълченците се прощават с обезлюдения град, за да останат негови бранители вовеки, негови закрилници в дни на възход и падение. Титани на славата, захвърлили кърпените патури, овчарските геги, за да надянат войнишките униформи, да хванат пряпорица и да влязат в бой на живот и смърт. Бой за свобода, не за своята и на събратите си, а на всички ни, на нас, потомците. Уважаеми жители и гости на Стара Загора, да помним нашите славни прадеди, мъченици на вярата и отечеството, шепа спартанци, храбри защитници на град с хилядолетна история, град на липи и пшеница, на поети и знаменосци, град възроден от не едно пепелище, възправил се гордо към бъдещето и неподчинен. Чест и слава на героите, загинали за Стара Загора. Да живее България!